Ало. Готови сме, уважаеми приятели. Снимаме ли? Самуил Петканов и аз, Димитър Панев. 2025 това е абсолютно първото ни видео в така зона отцепена заради 1 март. 1 март и полицията, както забелязвате, Баба Марта е някъде вътре, в лабиринта. Отцепила този район. Луната. Да, луната е много хубава, можете да я зумнете, но мога да не се занимавате с глупости. Искаме да анонсираме нещо. Ти си знаеш, мога да научите, че луната не е единствения естествен Чували спътник на сте, Земята. ти си знаеш, само че има друга модулация. Румен го пее с Румен го пее. Румен го няма, но вижте го в кюшето горе. Ето там го вижте, цъкнете повече, пишете в коментарите. Румен ще се появи като главичка. Но, какво искаме да ви кажем? Като Фабиен Бартет, значи трябва да го цункаме така. Вече ти си знаеш, ще бъде в понеделник. Това ли само можеш да кажеш? Аз не искам да казвам повече. Добре, вече ти си знаеш, ще бъдеш в понеделник, ще бъдеш в понеделник, защото срядата е прекалено средна. И всъщност това е някаква асоциация към пръст, което не е. Срядата е кофти ден. В смисъл среден. Затова в понеделник ще бъде, ти си знаеш, но през седмица. Започваме на 17 и свършваме на 26. Когато си искаме, да. Повече подробности ще дадете ли вие като най-запознат? Искате ли да покажа подробности? Елате да видите. Това няма да се излъчи, ако покажете подробности. Извинявайте. Значи не искате. Не сме дошли тук да правим скандали. За да не ни демонетизират. Демонетизират. Това ли беше анонс? Не. Забележете, в квартал Редута, това е Беверли Хилс на София, имаме вече тоалетни благодарение на Георги Илиев кмет, който пак ще бъде кмет. А не Георги Илиев, който застреляха. Да, това са двама различни Георги. Знаете, да, Гергов ден идва, това можем да го излъчим. Страхотен, не връща ресто, но пък никой не е върнал и урина. И за един лев можеш имаме да лампи, имаме озеленено гаражи. Въпросът е този, че Самуил се опита да влезе и сега ще покажем всъщност на нашите... И ние изчакахме да снимаме този клип, но той не можа да влезе. Защо? Защото тоалетната не е вързана и искахме да видим какво ще излезе от тук. Минава електрическа кола, не се чудете на сума. В момента, в който, уважаеми слушатели и зрители, това се върже, Великденът ще ни бъде друг. За какво ще го вържат обаче? Може би ще го вържат за правилна страна на Цариградско, където има истинска канализация. Да, това е добра идея, между другото, всичко да отива. На Цариградско няма канализация, знаем. Благодаря ви, представихме ви иновативност. Ето това е София от всички страни, уважаеми приятели. Представям ви гледка за малко разнообразие. Няма нужда да идвате в София, ние снимаме вместо вас, така че да си стоите там, където не е София. Това целим с този клип. Това е блок. Това е стара сателитка. Благодаря. В нея може да се прави лук, ориз. Това между другото е небостъргач до КНСБ-то. Той е строено отгоре надолу, а той е строен отдолу нагоре. В Google снимки от строежа на КНСБ сградата, защото изглежда изключително по японски технология. Правилно ти си знаеш. Ти си знаеш, ще имаме анонс. Просто начинът на КНСБ как е строено е впечатляващо, така че потърсете. Ние не можем това. Да, за безплатно, просто да знаете, че след неделя измивате се, изкъпвате се в неделя, вчесвате се, парфюм, нова блузка сте си взели от мола в събота. За пари е всичко. За пари. Всичко, което се случва в България, за пари. Това не е много. За пари, само че да ви кажем, че ние при нас е за евро. На 17 януари ще е първият епизод на Ти си знаеш. Свети Пат. Гледай колко са сладички. Нека бъде Нека бъде вода. Нека бъде Да, извинявайте за офтопика. Офтопика се нарича, нали? Скобата, която се отваря. Да. Маничко агънци. Точно. Така, ние сме вече в докторската градина с един друг Георги. 1200 евро на квадратен милиметър. Точно така са нещата. Искаме да ви анонсираме, че от понеделник, следващия 17 март. Не знаем кога е следващия, 17 януари мога да видят това на 36 март. Няма значение. Важното е да почнем от някъде. Ние започваме, ти си знаеш, в понеделник. Защо? Защото така ни харесва. Защото мъжете знаят защо. Можеше да го направиш. Може да имаме мъжете знаят, защото не го ползват каменица. Мъжете знаят защо.